Опитваме се, примерно, когато имат порисуване, стъклопис, нали, да направим такива предмети, които са интересни за тях, като се започне от самото резане на стъкло, подготовка, използване на бои за стъкло и това съответно има и някакви техники, и познавателни цели. И зависи, когато работим с керамика, там пък са други и да знаят как се работи с съответния материали, какви техники се прилагат там. За много от нещата децата, примерно за бродиране, тъкане, плетене, се консултират с техни близки, роднини и по този начин пренасят традиционното напред. Интересно им е и мислим, че интересът прави нещата да бъдат успешни. Project Valorization of Authentic Culture for Cross-Border Tourism is financed under Interreg VA Romania-Bulgaria program. Interreg VA Romania-Bulgaria program is co-financed by the European Union through the European Regional Development Fund.